ако беше казал има река, ще да те разбия от бой, защото не ми каза. Хазата на тебе ще ти дам още идея. Ти си съп от вече половин година, така че споко. Добре, пичове, започваме с Offroad 4x4. Както виждате, аз отново съм с моторче. Надявам се да съм се прецакал. Да, не съм се. Казах май, че съм се, не знам. Така. Леле, има река! Леле, човек, има река веднага! Еми аз ти казах. А, има джъмп, има джъмп, има джъмп! Уху! Добре, направихме го. Мале, изкарах си акъла. О, добре. Е, само моторчето, дай пауърче, дай, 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 дай! Цяло не ме гази. А, той е с мотор, добре. Е, как сега ще ми звънят по скайпа точно, бе? Това направо... Мина, всички граници. Така. Сигурно не се чува, нали? Не, със слушалки си. Добре, обаче аз снимам клип в момента и... Ето, клипа може би ще се чува, не знам. Леле! Оф, този Star King човек едва ми скачва тъпото нещо. Знам, аз ти казах, че май се прецака. Леле, това не го видях! Това е толкова черно, че не го видях! Леле, как се прецаках! О, боже! Не бе, защо? О, в поебати ретардяса ли една, че се изпрасках от това. Ей, добре, пак съм втори, де. Аз съм за теб в момента. Аз изобщо не видях, че има такова нещо. О, тук има вода обаче. Добре, отново има джъмп. Е, то ако нямаше джъмп, лесно, ама. О, то пич потъна. Добре. Аз съм във втора позиция. Пак, потънах. Какво направи там, бе? Аз не оцелих това. Добре, аз вече съм на първа. Не, бе! Човек! Дримъра застана пред мен и ме бутна, аз какво да направя? Не знам, някой много добре ги е направил, направо... Често казвам, аз това не мога да го мина по водата. Не мога да мина през кока. Бърде дълбоко. Само не помня аз дали заложих. Тръгнах да залавам, обаче дали заложих. Аре, де мотор, излез от тук от тази тиня! Ние сме играли подобно състезание. Да, знам. И то не един път. Честно ли? А, честно ли са, това ще е прецакано? Добре, браво. А, има някои рампи много тъпи, така че... По-добре, минахме. Не мани рампите! Защо за бога това е направено по вода, бе? Оф-роуд, не е лейк-роуд! О, добре, аз съм на трето място, бътава. Ох, аз единствено... Не! Абе, аз кой прескочих, бе? Теб ли прескочих? Мен, да. Да, мен. А? Да, мен. Е, ти толкова ли си назад, бе? Явно. Чакай, че направих пълна глупостина. На коя позиция си? На трета. Не, моторче! Ху! Мале, ако знаеш през какви простоти минавам. Сега тук вие мога ме изпреварите, защото започвам изкачване в планината. А с мотора много по-лесно става. На кой чекпоинт си? Не знам. Сега на. Аз настигам втория. Едва ли ще успея първо място, това много ме забави. Ей, сега идвам ясна там! Добре! Направо! Тук ще ви е много по-лесно, отколкото на мен. Човек, настигам те с бясна скорост. Знам. Настигам и втория. Не, тук, добре. Тук сега ви скъсах. Е, тук много ясно, то... Значи мотор си има и предимства и недостатъци за жалост. Но... Както виждате, аз винаги рискувам, така че моторчето си е моторче. Ооо! Пак ли ми... Злати ми звъни по скайпа. Сега не мога му дигна точно. Човек, ти... Топи се чури как да ме блокира! Тук има! Леле, джъмпа! Човек! Е, това е нереално! Това е нереално! Бъгна ми! Закачи ми гумата в нищото! Това колко го мразя! Чакай, че така се нервирам, човек, като ми звънят по скайпа. Ох, аз се нервирам, защото играта ми бъгва. Защо? Защо си на мен? Ау, тука е, това е. Тука няма шанс. Тука два му целях. Охо! После там с мотора ви мога в филмете. Какво има скокче? Защото се скача през водопад. О, пак.
Той има долу платформа да е, обаче трябва да оцелиш. Аз съм на второ място между другото, така че... Не, само не ми казвайте, че съм се предсакал. О, фак, ударих се в дърво! Ябата, че това зад мен е склад. Аз като някой дебил го взех това. Не! О-оу. Ей, човек, тук е много дълбоко на това. Фелна ли там? Чакай. То си има такова платформа по принцип. Има си, обаче не мога да оцеля. А, ей, сега трябва да направя. Не, човек! Не успявам! Не успявам да докосна! Охо! О, добре! Ха. Втори съм! Фел! Той ме настига обаче! Е, гати фела! Добре, аз си знах, че тук може да го направя, ма... О, да! Малеко, знаеш как ги правя! Леле, не! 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 Не ме гаси! Ох, ти... Ох, пред мен е финиша! Не, фак, аз съм там. Айде, готово. Ей, браво. Браво, браво, браво. Нишо? Важното е, че аз съм втори. Ти тук някъде финишира, но ме ми остават още 7 чекпоинта. Вече 6. Ай, тук е старта, ние от тук започваме. Предполагам да не знам. Леле! Ти сега на коя позиция си? О, фак, падна ми камерата! Човек, какво стана бе? От нещо... Полтъргайст има със сигурност. Чайте, мерси! А, браво, мама, пъ! Аз викам, на мен нещо ми каза. Чайте! Трябва да финиширам и тогава си правя камерата. Уу! Браво! Еми, финиш тайм, бичес! Това е! Да започваме! Така, 4 по 4! $300 на коефициент 27. Много си заложил. Еми, на коефициент 27? То аз ако заложа повече коефициента ще ми спане, така че... Дале, фак. Това е директно наляво, фак. Нимай бутайта! Нимай! Да, да, да. Браво, че взех чек. Айде, дим да ме няма! Аз съм първи, as always. Не ме бутайте, плиз. Леле, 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 какви са тия тези улички тука, бе? Мале, това е много лудо. Ох, тука па и не спира. Кой си спра толкова? Я да, бе, смеслова това по 10 пъти, бе. О, фак, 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 това е много лудо. Не, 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 не! Мерси, бе, мерси. Айде да не се путаме. Е, добра идея, а? А? Добра идея, а? Не, защо? Добра идея, да се путаме. Аз съм на трета позиция, човек. Да не се путаме, от втора позиция. Не, бе, баме, опе! Вече съм на първа позиция, ла. Не, бе! Петърчо! Печерто, брат, а то... Ма, значи... Голямо си про... Не, точно така, броява, мерси за чера. Оф. Петърчо трябва да го убият. Първо взриви ни колата преди време. Сега... Абе, тука легнали полицаи или са слагали? Еми да, легнали... Не, фак. Абе, вие бавате ли се, бе? Ай, вие бавате ли сте с мен, бе? Човек, ако завърша пак на първа позиция... Аз ако не съм DNF, ще е хубаво. Ама какво става тука? Гледай, всеки бута! Оф! Задните позиции се бори за оцеляване, брат. Опа, взимат ми от буста. Аз някакво се отървах на трета. Тука смазах му градата. Злати, къде си? О, той е на трета. Оф, така и двамата се прецакахме. Какво да се прави? Газ, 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 газ. А, добре, настигнахме ви всичките! И бутай! Бутай, Златко! Златко, бутай! Златко! Стигаме! Е, шо бе, треша биде. Вече то отстрани ме буташе. Човек, ти мен не ме бута, друг ме бута. Подмасти си, че преди аз го бута. Я пропучах. Браво бе, Злати, на четвърто място съм и съм зад вас. Аз съм на първа позиция, бе, смешни. Не! Добре, тука малко лоурайта прави. Аре, бутайте се, бе. Че, бе, на къде сме, бе? Прецаках се!
Тъмън се радва, че съм на първа и минах по грешната посока, човек. На къде? Не! Ох, че това е много лудо, бе! Ох, тука много маневри, много чудо. Ох, на четвърто място. Ох, това ме слона, това ме слона! Газ, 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 газ! Ох, това е най-мразена ме слона. Аре бе, Злати! О, бутнаха се! О, бе, Петърчо, бе, браво! Аре, малко ще взема буста. Не! Не, пак не се прекачих! О, добре, добре. Не! Не! Не, по тялните! Абе, Илянка, и ти ли, бе? Аз съм за Илянката! Пак. Си, бе, мерси. Браво, обърнах се. То постоянно ме бута, няма начин да завършим на първа. Това е Петър. Преси кара сам. Аз тука щупих пейките. Три, уно финиш от тука. Бутай! Злати, бутай! Аре, удари се, удари се. Е, няма начин да се ударя, но е права, бай. Ама, доста интересна писта иначе. Бати шито. Абе, да. Но не се знае къде се кара. Оф, как се забих. Заради то нещастник, Петър. Отново завърших на фак. Е, аз набих спирачки да ти изчакам, ама... Сета. Финиш лайн!